И здравейте хора, днес ще играем на Among Us в мапа The Skilled. Това е най-простия мап. Буквално. Този канал ще бъде family friendly. Също така ще качвам видеа един път на седмица. Всеки петък от 5 часа. От 17 часа. И ако пропусна, ми напомнете в последното ми видео. Това ми е първото видео, така че качеството няма да е най-доброто. Все пак игра на телефон. И също така, пишете ми долу в коментарите кои игри и да игра. Най-лайквания коментар ще го пинна, ще го харесам и ще игра на тази игра. Няма как да игра на FC24, Clash Royale или Clash of Clans. Защото нямам FC24 и ме банаха в Clash Royale и Clash of Clans. Също така, понякога ще изигра игри по мой избор. Също така, излагах, че ме банаха в Clash of Clans и в Clash Royale. Просто Clash Royale и Clash of Clans не ме кефат и не съм си ги инсталирал. Затова. Защо точно сега трябваше да таковат? Добре оправих светлините. Да изгасват светлините, ама нищо. Оп! Видях нещо в self-report. Видях нещо в такова. В реактор. Как да видя? I saw it, запетайка, it was a self-report I saw it was a self-report. Self-report! Тъпи ли сте или какво? Аз ви го написах. Тъма имам тъск. Не. Моето може да си изпълнявам тъск. Който миналия рок не можа да изпълня. Добре. Какво са да правя? Weapons? Не, това ще го запазя за другите. Админа. Това е най-рядкия. Това е таска с най-много популярност. Нямам таск тук. Навигациите. Gameplay navigation. Life is your creation. Self-report. Добре. И беше self-report. Знаех си.
Видях. Значи, пишете долу в коментарите също така, като лайкнете видеото, какъв цвят ви става бутона. Какъв цвят ви става бутона. На някой е синьо, на някой е черно, на някой е шарено и други такива цветове. Така че много ми е интересно за вас какво е. Също така, пишете ми в коментарите какво да ми е името. Защото това го откраднах от един ютубър и исках да се правя на него. Все едно аз съм него. Но оплесках. И напишете в коментарите какво искате да ми е името. Без простотии. Защото тогава просто ще ви игнорирам коментар. И айде стартвай. Не стартвай. Какво? Юсянце да намерят. Хумовс. Какво? Той ще го репортна директно. Каза, който мръдне, ще му целуна задните части. Това каза той. Yes, инженер. Мога да използвам вентовете. Отивам в админ за слайп карта. Добре, от първи опит. Отивам сега в електрикал. Добре, че нямаме този таск. Кой беше то? Уилстеп. Уилстеп. Порт импро. Майдат. Къде е майдат? И на първо чат. Скип. Аз казах ли ви, че сигурно нищо. В коментарите ще напиша нещо, което ще е много важно за вас, ако не съм го казал сега в това видео. Защо просто да скипнаха? Отивам в електрикал. Тук имам в Upper нещо. WTF. I swear it's black and blue. Добре. Що ме черен и синя? Добре, що не казва. Racist. Discrimination is not okay. Black first. Аз чак сега осъзнах, че
You're dead. Appropriate name. Аз сега го осъзнам, защото това значи твоя смърт. Сигурно. Да, твоя... не помня как беше. Твоята смърт ли беше нещо такова, да. Да, такова беше. Това беше. Ох, оставете ме да си направя тъпия таск. Постоянно само митинг. Какво каза? Който? Мар. Добре. И ни първо пред чат. Ето. I'm in кафе. Ти да не си в кафе. I know who I'm going to vote. И аз знам кой ще гласувам. Maybe it's a... Степ. Оставете ме да си изпълня топия таск. 1, 6, 9, 2, 3. 3, 2. Добре, хора, това беше всичко за днеска. И оставете по един лайк, ако видеото ви е харесало, и се абонирайте с камбанката за канала ми, ако искате. И чао!